Математическа гимназия Баба Тонка за поредна година отбеляза 24 май. Празникът на светите братя Свети Кирил и Методий. Специални гости на събитието бяха дългогодишният директор на гимназията Митко Кунчев и негови съученици от выпуск 7-5. Те подариха картината Светъл ден на Виолета Радкова, нарисувана специално за повода. Празникът беше съпроводен от изпълнение на вокална група Equation, с химна на българската просвета Върви народе възродени, триото Габи, Мани, Кети, Александра Даскалова от 9 Б клас и танцова формация Плетеница. Символична и тържествена беше и смяната на знаменосците, предаване на честта и отговорността към следващите зрелостници. В МГ този ден е още по-особен, защото заедно с празника на просветата по традиция изпращаме и нашите абитуриенти. Те предадоха своя завет към по-малките ученици, да се стремят към знание, да вярват в себе си и да следват добрия пример. Учете много! Правете добро! Не си губете физическото! А после, с ръце вдигнати в единство, абитуриентите се заклеха с помощта на песента клетва, не само в вярност към училището и пътя напред, но и един към друг, да бъдат обединени, така както текста на песента повелява, свързани завинаги от общите си години в математическа гимназия Баба Тонка. Част от абитуриентите е и първото поколение на екипа на МГ Медиа. Преди да предадат щафетата, преминаха и през СТЕМ центъра, за последно. Защо се записа в МГ Медиа? Ако трябва да бъда честен, очаквах нещо съвсем различно, когато ми казаха за МГ Медиа, тъй като аз имам интерес към графичен дизайн и към видеообработка. Не снимах с камерата, но записах се от интерес към графичния дизайн. Преди няколко години, когато училищният вестник нямаше толкова много популярност, с госпожа Ангелова в влака, докато пътувахме към лагера, решихме да дигитализираме всичко и така дойде идеята за медията. И да, това е моето нещо и да. Всъщност аз не знам защо се записах. Мисля, че просто проявих интерес да снимам и няколко пъти така се наложи успешност да снимам и просто накрая станах част. Може да ни разкажеш за забавни моменти? Забавните моменти са много от лагерите, през иновационните лагери, патронните празници, винаги сме се изкарвали забавно. Този, който за мен е най-личим е това на как снимахме на коледния концерт. Бях с една чанта, с 3 обектива, с локи-токи, с камера и просто тичахме като... без коментари там. Може би най-забавната точка, която сме имали, бяха едни 5 прекрасни дена в Свети Константин и Елена, когато имахме лагер. Можеш ли да правиш пожелание към това поколение? Забавлявайте се, не позволявайте на ангажиментите да ви развалят настроението и правете всичко удоволствие. Забавлявайте се на първо място и ви пожелавам да успеете да се сработите така добре, както ни искате. Първо да имат много настроение, да слушат като им се говори и да имат достатъчно памет в облака. Един празник, много емоции, но остава клетвата към знанието, духа и човечността.